Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем отново една страшна игра, посветена на Спонж Боб. Играта се казва Squidward's Prediction. Линк към нея ще можеш да откриете долу в описанието и е напълно безплатна. Разбира се, ако желаете още подобни игри, не забравяйте да ми ги напишете долу в коментарите, за да знам какво да снимам за напред. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво представлява тази игра и дали наистина е толкова добра, колкото ми изглежда. Патрик и SpongeBob решили да прекарат вечерта си заедно, гледайки новите епизоди на Недочето. Но SpongeBob не си е вдигал телефона. И Патрик е решил да види какво се случва с него, като е отишъл до дома му. Но това е било невероятна грешка. Боже мой! SpongeBob! SpongeBob, къде си бе? Така. Оле, майко. Да огледаме хубаво, нямаме никакъв фенер. Това е телефон. Това не мога да позная какво е. Изхода предполагам. Който е заключен. Боже мой, няма измъкване. Готиният телевизор, който е забил, доколкото виждам. Така. Тази врата е заключена. Също мога да проверявам дали вратите са заключени наистина. Да, тази е заключена. Тази се отвори. И тази се отвори. О, чакайте малко. Затворих я без диска ми, се стреснах сам. О, тук имаме хладилник! Имаме водорасли. Хладилник имаме ли нещо? Не. Кенчета. Печка. Много интересно как готвят под водата. Ето го нашият SpongeBob с неговите приятели. Тук имаме малко инструменти. Това пък какво е, нямам идея. Мивка. Когато под водата има мивка. Да. Бележка за Патрик. Патрик. Ако четеш това, значи вече си тук. Нещо се случва с къщата ми. Някакви агресивни черупки, предполагам от миди, такива. Ще се справя с него и ще се върна. Оставил е, охо, кюфтенца на масата. То ние бургерите, които правихме. И мога да опитам. Абе, защо ли ме опасява, че не трябва да опитвам от тях? Пишеща машина. Така. Туалетна. Нека прегледаме всичко преди да пробваме. Тук имаме една много готина вана. Тапетите ми харесват. Оооо! SpongeBob и Патрик, гушнати. Туалетна, туалетна хартия. Нямам идея как е останала цяла под водата. Олеле! Ето го бейсмента. Тук имаме тежести да тренираме. Добре, още една тяхна снимка. Още врати, които са заключени обаче. Тази не е. Това е някакво табло. Предполагам електрическо. Ама нямам представа. Добре, нека опитаме. Време за отравяне се. 3, 2, 1, бум. Бум, бум. Чух нещо. Шиш! Страх ме да проверя. А, не. Ехо? О-оу. Няма ли друга бележка някъде? Това е много-много притеснително. Тази врата се отвори. И има кръв. А, мога ли да го натисна нещо? Не. Добре. Ха-ха. О, за бога. Не мога да мърдам и кашоните. Да не забравяме, че по принцип предният път, когато играх такава игра, направиха кайма от мен. Машината ме схрупа, точно така. И... Овай. Това май изгоря. Чу се някакво такова. Обаче не ми дава да направя нищо. Дали не трябва да вляза тука? Ноп, това е затворено. Добре. Нека огледаме какво друго можем да направим. Това е телефона, който не можем да ползваме. Ха-ха-ха-ха!
Добре! Хубаво го казах! Ало? Ало? Кой е? Ехо? Ще говорите ли бе? Затвориха ми. What the fuck? Чувам нещо! Има идва от банята. О не. О не. Ху-ху-ху! Не искам да отварям. What? The hell? Какво стана? А! Кой си ти? И какво правиш тук? Пак огромна буца месо. Освен да си направя бургер и да си ходя, а? О боже мой! Вече не е забавно! Вече определено не е забавно! Погледнете само. Става все по и по-страшно. Това е паднало както счето. Не може ли да си ходя? Защо трябваше да идвам? Спонч Боб е станал на кайма. То това е ясно. Помислих си, че умрях. Боже майко мила, какъв беше тоя джъмпскер, бе? Да се махам. Това все още ли ще остане затворено? Какво? Убили са Сепия и господин Рак и са му взели парите! Моля да ги взема поне преди да се тръгна. Той изчезна. Господин Сепия! Майко мила! Окото на господин Рак! О не! О не! Господин Сепия изчезна. Аз все още искам да разбера дали не мога да вляза тук. Не? Добре. Към... Изхода обаче няма как! Трябва да намеря друг изход! Красота! Идеално бих казал. Затворено. Прозореца! Опитах ли през него? Не, не мога през прозореца. Чудна работа. Ние... Прекалено много май убеждавам, че Спонч Боб е страшна анимация, която не трябва да гледате. То няма откъде да изляза за бога. Единственият вариант мисля, че е бейсмента. Който... е отворен. Оу, не. Спонч Боб е бил тук. Ръката на господин Рак! Миличкия! Остана. Олеле! Ето ги всички. Еми... Сепия умря. Рак умря. Всъщност Сепия изчезна. Той беше умрял. Ама изчезна. О, не чу. Не знам на къде да ходя. Това е някакъв лабиринт.
Оле Боже Господи! Труп! Бог знае кой умрял тука. Добре, продължаваме напред. Смело. Сепия! Знаех си! Убиец! Мисля, че и миналия път той уби всички, или господин Рак беше всъщност и двамата. О, не! Виждам катинар. И то няколко. Врата. Оу, надушвам джъмпскер с тая музика. Спонж Боб! Миличкия! Старава една пихтия! Какво са ти направили? Той просто е дошъл да провери какво се случва. Но това чудо го е хванало. Чудото наречено господин Сепия. Ще отмъстя за тебе. Или поне ще се опитам. Добре, три катинара. Трябва да събера три ключа. Ау! Чизъс! Чизъс, видяхте! Ще те хвара! Нямате. Няма и ключове. Добре, тази стая беше пранк. Аз бях пранкнат. Врата. А! What? Къде са тия ключове, бе? Я да се върна, нали не се е спавнал някой тук. Не, няма. Добре. О, не, не искам да се обръщам. А, всъщност има завойчета. Добре. Той е зад мен. А, моля. Моля! Каква стая само? Огромно кюфте! Запушващо пътя! Къде са тия ключове, бе? О, не, отивам право към него така. Чакайте. Оу, тук вече... А, ето един ключ, добре. Един. Тук не мога да мина. Трябва да отида обаче към него. Той ще ме хване! Нямаше звук. Значи не трябва и да ме хваща. Ааа! То това е много скамерско така. Аз как да бягам? Как да бягам? Добре де! Наистина няма на къде да избягам. Що ми пише да взема три ключа? Аз не взех ли два? Аз не взех ли един вече? А, ът! Добре. Той идва. Той идва! Е, не! Хвана ме! Ебати мизерника! Той гледа в картините! Всеки момент трябва мине. Айде бе брат! Защо се върти около тия два ключа? Мисля, че минава. Бързо! Сега да не се стряскаме.
Фъгала! Цако ме видиш! Хвала ме! Не! Не! Няма да ме хванеш! Няма! Ла, той е запушил пътя! Говно такова! Как беше запушил пътя? 3 hours later. Започвам да се изнервям. Гад! Така. Не знам дали ходи на напълно рандъм принцип. По-скоро, доколкото чувам, е някакъв нагласен път. Ох! Добре, мина нататъка, мина нататъка. Мога спокойно да продължа. Ето насам. Това се усетих поне, тоя път. What? What, какво се случва тук? Къде е изхода за Бога? Моля! Добре. От другата страна съм. What? Аха, насам. Чакайте, че ти изгубих тотално. Изход! И се измъкнахме живи. Не мога да повярвам. Бягай! Бягайте, белак! Мръс на газ! Вали дъжд под водата. Много интересно. Патрик се измъкнал от този ад. Оле-ле, намерили мъртвите тела на господин Рак, Спонч Боб. На господин Сепия не беше ли той убиеца? Имало и много други части в хладилниците, но не са били идентифицирани. Бикини Ботъм никога няма да го забрави. И аз. Хора, надявам се тази игра да ви е харесала. Ако е така, искате още подобни, не забравяйте да жмите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да скрите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!